Здравейте! Днес набързо ще ви покажем преден амортисьор от Mercedes S-класа 221 или CL216 с Active Body Control. Каква е конструкцията? Всички ABC-та са с нормален Dual Tube амортисьор, върху който има пружина, под това нещо има пружина, и върху пружината ABC хидравликата, хидравличното крике едно такова, ще го покажем. Тук се скъса и тампона. Сега ще го разглобим на съставните му части и ще го тестваме на стенда, за да ви покажем вътре какво има и какво се чупи, съответно как се отремонтира. Ето го и с махнат прахоловител. Прахоловител е изключително важен при всички ABC амортисьори, защото ако прахоловителя, нали, както видяхте, е върху пружината. Сгъвайки се пружината, постоянно пружинира и самия прахоловител, заради който той бързо се къса. Като се скъса, започва да влиза мърсотия. Ето, той вече се и вижда, където има буклук. И този буклук съсипва амортисьора и всички хидравлични части по този пружинат. Ето го е разфърлен, разглобен ABC амортисьора. Така, това е шарнира отдолу. Имаме ги налични, по принцип не се предлагат като отделна част, но при нас са нови. Това е амортисьора, който в случая е протекал. Трябва да се направи. Върху него, както казахме, е пружина. И върху пружината е тази хидравлична част, като хидравличен крик. Ето сега ще го видите, като го натисна. Оп, малко грубо го натиснах. Това нещо е хидравлично бутало. Вижда се как се е скъсал вътре едно от уплътненията. Това хидравлично бутало бива захранено с масло под налягане посредством този маркуч хидравличен. По спомени мисля, че беше нещо от около 300 бара, ако не се лъжа, в смисъл много високо налягане на маслото. По време на движение на автомобила има различни трептения с различна частота. Идеята на ABC откачването е амортисьора да обира едните трептения, ABC хидравликата другите. Като ABC хидравликата също е свързана с хидроакумулатор, който е отделна част и е закрепен за колата, и така нареченият някои викат ABC свери. Хидроакумулатора също обира силните удари, които поема този крик. Като принцип, окачването е много, много добре измислено и функционира много хитро. Сега ние какво ще правим? Ще отремонтираме както амортисьора, така и ABC хидравликата. Тя е изключително фидна част и трудна за правене, защото всичко е капсуловано и смяната на всички вътрешни уплътнения на това нещо изисква специфични машини и ноу-хау. Качваме амортисьора и на стенда, за да видим какво се случва. Ето ви отворен амортисьора. Както казахме, двутръбен амортисьор, едната тръба, другата тръба. Това е буталото. Работното бутало. Долния клапан. Ето го и главният виновник за проблема. С годините просто масленият семеринг протича и няма как. Отделно водача, който вътре има и втулка, се разбива и когато се поразбие, заминава масленият семеринг. Макар че главната причина за повреда на масленият семеринг в повечето случаи се оказва повреден прахоловител. Прахоловител е изключително важен, отново да повторя, при тези автомобили. След като подменим всичките части на амортисьора, както и на ABC хидравликата, го събираме обратно и си го слагаме на стенда. Финален тест след ремонта на амортисьора. След като сме го правили, сменили сме масленият семеринг и водачи и всичко, което е нужно, ще бъде сглобено към пружината и отремонтираната ABC хидравлика и става готово за дълга употреба.
Ето го и готов. Сменили сме тампона, защото беше заминал. Едно от най-важните неща, които повторихме, е новият прахоловител. И всичко останало, от амортисьор до хидравлика, е подменено и готово за още години яка употреба.